Здравейте, уважаеми зрители! От а, днес ще започнем в студио Нетон с мен Николай Тончев. Една поредица, посветена на предсказанията за края на света. Първия гост в а, студио Нетон на тази тема. Ми беше много трудно да измисля как да ви го представя. Не, че той има нужда от представяне. Но това е едно, много крехко създание, което си е позволило да вземе едни гравюри от 1549 г. от Йохан Лихтенбергс, гравюри с предсказанията на Парацелс, да ги издаде в ето тази книга и да ги отсвети, което се прави от Пет века, мисля, че тя е първата, която си е позволила да направи това нещо. Представям ви Джорджия Николова. Джорджия, много ти благодаря, че си тук с мен днес. Позволявам се да ти говоря на ти, защото се познаваме отдавна. Благодаря. Мисля, че много. Нямаш да, благодаря много. Ще да ми е много трудно да говорим в формата на вие. Да. Макар и сложността на темата все пак. Да, темата е доста сложна и трудна за мен. Но ти благодаря, че така дистанцията е скъсихме и мисля, че ще бъдем Еми, полезни. Да, тя, виж, в последните години стана все по-популярна тема. Така някакси важна е за хората, особено в едно такова ежедневие напрегнато, в което живеем. Все повече размисли в тази посока ни идват. И може би наистина предсказанията за края на света при всичките епохи ни помагат да да имаме обяснение за нещата, които се случват сега в света. А, името на пара цел е Филип Филипп Ауреол Телфраст Бобас фон Хохенхайм. Да. А, от тебе го научих това нещо, от книгата ти. Книгата, между другото, може да бъде купена от издателството на Жора Люлицус, който ти направи тази книга, Fast print Books и от сайта им книги.eu. Който живее може да се е купил там. Кажи нещо повече за тази книга. Как ти дойде на идея да я преведеш на български? Ти го описваш, вътре, че го правиш. Превод ти го правиш. Правиш гравюрите. Аз не случайно казах това за Е Изключително сложна тематика. Доста неразбираема. Труден стил. Много да труден го гледаме стил. от. Гледна точка на различните издания, които имаме на подобна тематика, предсказания от различни хора. Пък и Парацелс е един автор, който има най-различни трудове. Както в медицината, те са едни огромни трудове, така и в посоката на по-месичната наука, алхимия. Но мисля, че това е един така диамант в неговото цялостно творчество, като един учен, все пак, но и човек на теологията. Все пак за зрителите нека да споменем и това, че Парацелс, освен че е основател на съвременната фармацевтика от преди няколко века, той също така е една пресечна точка между науката и религията. Едно лице, което виждаме да присъства както в а, знанието за теология, така и в академичното знание на Европа, в няколко науки, една от които най-голям принос в медицината. И това ни дава обяснение, защо този диамант, предсказанията на Парацелс, е толкова напластен с различни ам, части. Различни. Самата ти, да. самата ти казваш, цитирам те, изключително криптирани предсказанията на Парацелс, изпълнени с алегорични символи и могат да бъдат интерпретирани по много начини и много нива. Да, това идва до някъде от а, самата личност на автора Парцелс. Той е една многозначна личност. Можем да четем тези предсказания, както на медицинско ниво, така на астрологично ниво, така на теологично ниво, като препратка към откровението на Йоанн. И вече оттам през семантика и символизъм, през мистичните култури, които са... Много пластово, да, много... всеки дно, интересно, за мен лично, много важно в тази книга е загаднат и личния аспект. Тоест всеки един човек, който я е разглежда и е вниква в нея, може да намери себе си. Освен тези така задълбочени научни и духовни пластове. Което е един от ключовите, които носи тя. Да. Направиме нещо впечатление. Той живее 15-16 век, точно по времето на реформацията. Да. Парацел се е съвременник на Лютер. Но интересното е, това което поне аз разбрах и знам, е, че той не взема страна. Той не взема страна нито на а, реформацията, нито от гледна точка на католическата църква. Не знам дали правилно съм разбрал. Но това е много интересно, защото времето, в което той си позволява да пише тези неща, може би това е причината да са толкова криптирани. Да, но и това е причината, ето пак да се върнем на това, че той е пресечна точка между страни, които в тази епоха и няколко века дори по-късно са противоположни. Науката, религията, Абсолютно, изкуството да. дори. Защото все пак и друго нещо трябва да отбележим, че алхимията като една по-мистична наука, е считана от самия парацел за вид изкуство. Тоест, това е едно изкуство, което е познанието за природата. Което е познанието за природата дори от древността и по времето на парацел с като пресечна точка между религията и науката. Нещо много. Замислих се колко а, така оказваш лежерно, защото като се каже алхимия, се представа, нали? Някакви камъни стават на злато, нали? Някакви <laughs> колушици, колби, нали? Магии. А ти оказваш много. Да, защото това е едно философско учение, но все пак и Парацелс в един етап от живота си е имал лабораторна дейност. И описите, които е правил в лабораторията като физик, като човек на химията, е описал отчасти и в тая книга. Това, което е извел като философия от тази лабораторна дейност. Нещо много интересно. Затова той счита човека за едно, един експеримент на Бог. Нещо. Като лабораторията на Бог, самия човек като творение. Интересна но различно това, да. от религиозната представа, която имаме, но пък изходно. Може ли според теб да направим някакъв аналог? Значи той е известен с тези 32 гравюри, които ти си ги отсветила. А, после ще питам за цветовете. Да това, е само... важен <laughs> да, това е важен въпрос. Да го отбележим. Може ли да, да направим някакъв паралел между него? И 14 века по-рано, 15, е, откроенето на Йоанна Апокалипсис. Смяташ ли, че може да правим мостове във времето? Да, правим този мост, особено и пак заради това, че той е запознат напълно с Библията. И да. той уважава Светото Писание, като се задълбочава, както и други учени, например Исак Нютон и други хора на науката, задълбочават на едно много дълбоко ниво, чрез науката да Обясняват това, което имаме като символи в светото да. писание. Това е една серия от велики умове през епохите, както Леонардо, така и Исак Нютон, дори Джордано Бруно, Ето и Парацеус. Личности, които религията ги задължава да изследват и научно това, което пише в Библията. Тяхната вяра е на много широко ниво, защото те са велики умове и това ги задължава да показват по традиционни възприятия на светото писание, не само талогичната логичната традиция. Да, замислих се, ако сега трябва да направим в 21 век аналог с тяхната дейност и я прехвърлим днес за времето, може би това означава някой учен да каже, че молитвата не е някакво там религиозно действие, а е просто квантова механика, примерно. И... Да, квантова физика. Да, квантова физика, защото реално а, мисълта става енергия, става воля, става Някъв... материя даже. Да, да енергиен процес. Да, но доста еретично звучи, ако няма това обяснение. Да, но виж пак как изразните средства са много важни. Да. И затова виждаме тук един криптиран текст, поради точно тази причина. Между другото и тези други умове, които споменаваме, които също са имали проучвания върху откровението на Иоанн, особено и с също използват един специфичен текст, един специфичен стил на писане, за да може да оликотяват евентуалните сблъсъци с религиозната общност по тяхно време. Можете да те за едно предаване да направим специално за това, което каза си. Много е специфично и да отбележим и все пак ам, Леонардо огледалният да. ръкопис, да. което пак е по същата причина. Това е някакво ниво, философско ниво, в което уважаваш присъствието на всички общности, религиозни, научни. Това е, интересно, много интересна интерпретация отново. Много ръкописи са по този начин запазили се във времето, защото и ти много добре знаеш как понякога свещените текстове са били опасни за определени хора и са били изгарени, били са унищожавани, запазвани да. на специфични места. А пък по този начин, чрез изкуството, картините, съдържанието се този запазва. Вид криптиране да. Да, едно. Изкуството като вид криптиране. Добре, това не е ли все пак а, да запазиш знанието за определени хора? Както за не определени. Ропес, както ти казваш. Да, за определени хора, така обаче за определено време. За определено време. Защото, виж, примерно в Откровението на Иоанн, ние имаме много символи, които все още религията, както и науката, така и. Различни автори се опитват да намерят първоначалния смисъл. Но, това ще го разгледаме, може би в едно отделно следващо, да, да, следващо предаване. предаване от тази Мисля, сферия. ще станат серия от следващите предавания. Толкова много предсказания са. Много то... предсказания има. Аз, когато помислих да правя тази поредица. Е, наистина, то където хванеш, има. Даже, даже много ми е трудно да направя как да кажа, да отсея, кое е, си заслужава Основата. да му обърнеш внимание, да. най-просто казано, а, кое се заслужава да го тръгнеш, е да го тълкуваш и кое си е някаква чиста чизофърния, да кажем. И има и обърквания, защото през всичките епохи, докато живеят а, велики пророци, хилядолетия наред, винаги е имало и хора, които правят предположения за бъдещето. И ние трябва да бъдем много внимателни, когато изследваме Светото Писание, когато изследваме думите на велики пророци, учени, да правим разлика между тях и хора, които правят някакви предположения за това, което следва. Особено и в момента виждаме толкова много информация за бъдещето, която е субективна. Не смяташ ли, че тази много информация е с цел да се направи буклук? Ами малко да, да се, се поразсеяме от същественото. И да се скрие съществено. Да, Аз а? така се мисля. Това много пъти се е случило в историята и все пак който търси, намира. А -а -а. Как търси? Къде търси? Какво? За да защо? Какво търси? Защо търси? С кого го търси? Да. Колко е многопластово? пластово, както пак е, да. почнахме пак в началото. Въпрос. Да, пак много които изплуват. А парацел с гравиурите от ОДЕ искам да питам. Да, ето пак изкуството. Uh, цветовете. Как избра кое да е жълто, кое да е червено, кое да е. Има ли връзка това с археометъра на Дълведър? Между другото, интересен факт е за археометъра, който също в последните години стана много известен с изключително интересен автор Ивсен Дълведър, който. За мен лично, по наблюдението, което имам върху тази книга, е доста променено от оригинала. Сериозно? Да, и гледайки го все пак и през професионалния поглед на един музикант. Аз го четах, нищо не разбрах. Да, има. Не, не, нищо. Също, но... Той, той почти е наследен нищо. от една група последователи и обкръжения на Делведер, които довършват и го издават смъртно, доколкото да, си спомням. Да. И това така обикновено е, да. в историята, когато се случва, има някакви хора, които не разбират съдържанието, го интерпретират. Ето да. как става из някои да. други книги и се променя съдържанието. Между другото, аз съм в момента с теб безкрайно честен. Иначе, ако е някой друг, мога да му обясна за да уведе рефилметъра. Така, особено ако ни разбира... А те почти никой е, не разбира е, от това. Да, но ние... <laughs> <Богът бъде> много, <laughs> така. <laughs> Боравим с книгите през тази, то морал и честност, защото иначе те се обезмислят. Защо да, да издаваме едни издания, дори преведени на български, които. Ето, да се върнем все пак на гравиорите и на съдържанието. Беше много трудно да извадиш на български смисъла на един древнонемски или... От 1549 да, година градира. защото малко са текстовете в България по това време, които да имат такава тематика, алхимия, пророчества, нещо, които са достъпни до нас. И сякаш правиш едно пътешествие в една друга реалност, Шовета, да. средновековна, която би трябвало ти на български да я представиш с богатството на нашия език да носи същия смисъл. Но спрямо картините, спрямо тези гравюри си помислих, че ако се наем да върша нещо такова, по-добре е те да изразяват целостта си, т.е. да бъдат цветни. Ние живеем в една цветна реалност. И сега тук идва самото отсветяване. В принцип, всеки един знак, който съдържа тази книга, процес го нарича вълшебен. Той казва, че това са едни магически фигури, но нека да разгледаме думата магическо изкуство за него, понятието, това не е това, което гледаме като шарлатанство, нещо, което да, е в разрез да. с а, религията. Тук Парацелс говори за едно изкуство, което винаги е било част и от духовното знание. Това, което са правили маговите, което е описано като чудесата на светците в Библията, не се е възпрема като нещо, което в днешно време се е превърнал тая дума. И ако ние гледаме тези картинки в оригинал, като черно-бели, много трудно ще их свържим с тях. Защото вече през 21 век всичко, което гледаме дигитално, реалността ни е много напред в боравенето цветовете. И затова си мислих, че ако тези картини са съзнателно оцветени, т.е. всяка една фигура в една от тези магически гравюри, бъде отсветена по правилния начин, те самите ще говорят на човек. Те ще му предадат информацията през цветовете. И това отнема малко много време. Малко хора, обаче, ще видят. Да, това обаче, вържи. тук има нещо, нали, говорим за нещо като магическо а, изкуство. Да. И ето, както в някои други картини, правилната пазителна на цветовете предава подсъзнателното знание на подсъзнателно ниво. Тук не говорим за това човек да в цялостта на, на парацелзовия ум да разбере съдържанията. Но да бъде на всички нива. Но сега, ако тук пак се върнена на Далвейдър, да. и видим, че а, цветът е и музикална Not. нота, да. цветът е и буква, да. цветът е и дума, да. Да. то тогава става не много пластова, изключително много пластова на много дълбоко ниво. Да, и дори не можеш да го опланиш. До каква абсолютно... степен една книга по този начин? фигура 12-та. Свети Петър на обратно стола му. Що е жълт? Е, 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 така гледам и те питам. Защо ами... е жълт столо на Свети Петър? Ето даже ще да отворя да разглеждам, но това е 56 къв... важен въпрос. Жълтият цвят е цвят на мъдростта. Тази картина в книгата говори за гордостта в човек. И когато човек много се възгорде, когато изявява своята личност на първо място, обикновено тогава столът, на който стои в живота, образно си го представя, той се обръща. Или по друг начин, когато липсва на човек мъдрост, той се възгордява. И тогава той стои в нестабилна позиция в живота си, той губи най-ценното в себе си, което е душата. И виж колко е интересно, че. Петър отива като ученик на Христос в Рим, основава една разновидност на християнството, една от най-известните в момента, основната разновидност, мислиш като численост даже. С... Да, но една скоба, това да. те го твърдят. Добре, но гледам откъде тръгват нещата. Да, без да казвам нищо лошо за никой, нали? Не, разбира чисто се. Да, това е чисто исторически чисто план. Исторически. И интересно е, че Парацелс, понеже знае историята на учениците, на апостолите, изобщо той е бил специалист по светото писание, той в тази фигура описва близки ученик, който обаче се възгордява и създава разновидност от другата страна, гледаме тук събитията. Не от величието на ученика, който установява разновидност, а от там, че в един момент, ако много се възгордееш, има опасност да загубиш душата си. И тогава твой владетелски стол, дори и като заместник на Бога, се преобръща и става нестабилен ти. Да, не можеш да бъдеш устойчив по този начин. Нима това е порочество за католическата църква? Да, като някаква едно друго предсказание, което знаем за числеността на папите. Че има някакъв срок. Много пророци говорят за това. Чувал съм го, всяки версии съм чувал и от последните три папи съм чувал за всеки, че той ще е последния. Е там вече е човешката мисъл малко... Знаеш, какво пише в предгора на тази книга? Че... Чета да. Къде? Когато дойде времето за едно нещо, просто се случва. Да, да, да. И Дали това е ключ, почъртал? защото предсказанията, които ни говорят за нещо, което със сигурност ще се случи в бъдеще. Имаме и български такива пророци. Те, те ни конкретизират максимално времето. Поставят някакъв условен срок, но, но не ни предразполагат към едно очакване. Това е много важно, да го имаме като важен фактор за кои пророчества са истинни. Как може да разберем кое са истина? Ами, е ето, виж, един фактор, но това е категоричността. Ха. Ако един човек в изказванията за бъдещето е много категоричен, Категорич. е това понякога става насилие. И може тогава да заблуди една голяма група от хора, да ги насочи в друга посока. И те се объркат. Но то има и по-висши сили, които се грижат за тея Знаеш, Аз се замислям, като го казваш това. Но Страдамос, няма никаква категоричност. Да, Никъде. те са, но за тях това е, това е естествено за тях. Всичките те е пророци на древността, да не ги изреждаме, но все пак и в Библията, и в Стария Библията никаква категоричност няма. Или дори Иоанн. Казва, Примерно, това ще се случи. Исус Христос има една, която теолозите го обясняват това, че има една изкатологична реч, свързана с пророчествата за края на света. Матей 24 глава, Марко и Лука казват. И той там обяснява нали, какво ще стане преди нали, края на света. Да. Войни, войни, трусове. ще се познае идването на... Да, земетресения, да. така. В мойми ми да ще идват и ще казват. Но няма никаква категоричност. Да, каза какво ще се случи. Но и това са едни крайни времена, които се разглеждат обикновено в Библията, когато гледаме предсказанията, ние виждаме една линиарност в много дълъг период, от хиляди години, това, което говорят от Стария Завет за сега, но също един Период на няколко години. Пак много нива. Не гледаме само един конкретен момент, една определена година и това е всичко. Да. Защото тогава загубваме процеса. Цялата тази последователност, която довежда до това кулминационно. Е да, има. Библията да. казва, ние ще видим пришествието му. Цитат от Новия да. Завет, това. В същото време пришествието 2000 години след Павел го няма. А, а той тя тук вече почва от въпроса. Тук не са много фактите, които да, трябва да засягат. Да, и различни ключови фрази, които ни обясняват, заимстват една с друга, за да ни дадат пълно обяснение на думите. Но, пак да се върне на времето, като фактор в предсказанията. А, когато човек е предобеден към случващото се събитие за бъдещето, той може да промени бъдещето. Е, да. е така е. Може да предизвика нещо, което дори не е било заложено в случай. Дори включително тук се сещам, защото говорим все пак и за края на света, дори когато става въпрос за смъртта на някого. Това е много важно. В, във връзка с края на света като понятие. Нали знаеш как го възприемаме масово, хората? Нещо, което е фатално. А това става въпрос за края на една цивилизация начало на друга нова, за която пак се говори. Стили. Затова има тук философия. А, искам да ти кажа един ключ друг от книгата на Парацеус, който е валиден, разбира се, и за цялото свето писание на християнството, че всичко, което четем в тези текстове, може да се каса и лично за нас, като хора, като души. Ти го казваш, това е да. друга форма в началото. Това значи, че когато четем за нещо, което е глобално, може да мислим и какво случва вътре в нас като процес. Та да, може ли да има някаква препратка към божеството и, и Христос вътре в мен. Ами, да, то, виж, че се говори и... за Царството Божие вътре да, в нас. Вътре в нас и пришествието. И... Точно да. То първо много години мислих върху това въпрос, все пак, защото ми е много интересно. Вътре в нас ли или това значи, че няма да има предшествие? Или може би много ще има предшествие? Не, ще има предшествие, но има предшествие и в теб. Да, не може. Или може Вете би, ако времето не съществува, защото не съществува за Бог, може би това са две синхронизирани. Е, това много Задължителни са. Не, две са задължителни, но ранното християнство приема душата като основен фактор за разпознаването на божественото. Той ти си, си свързан с духа, но и душата в теб разпознава външното пришествие. Ако ти не си казва са по този начин, че отворени са духовниците ти очи. Ако го чакаш отвън това пришествие единствено, но вътре не живееш в това състояние, то няма да го преживееш цялостно. Да. Живе... Предсказанията е по същия начин. Живееш с едно очакване, с една предобеденост, но вътрешно не работиш в себе си, за да можеш да да осъзнаеш това, което се случва а, в исторически аспект много религиозни деноминации са определили дати, mm -hmm. години и дати даже за край на света. Говориш за пришествието, то е пряко свързано с края на света, защото в да. Библията, нали, края на света идва с второто да, пришествие. Да, второто върват да. Исус Христос. И от тук вече почват нали, споровете как ще бъде то, реално ли ще бъде, той ще Физическо лище, ли е, ще Да, духовно да. ли ще бъде, личностно ли е, но а, много опити има за казване на дати. Включително последната беше, нали, 2012-та, да. да, С... майте, не знам, че какво. Город, до последните години, всяка година... Всяка година ибо... някой нещо да. казва, да. Айде, това не беше базирано на Библията, беше базирано на календар на майте, но от Библията много хора... Вадат някакви. Даже то стотици години, доколкото се сещам, имаме ам, себеусещане, Дори ето Исак Нютон. Също. Той, да. понеже и с а, астрономия се занимава. Да, да. А, мисля, че имаше една негова. Това е малко апокривно е знание, но имаше една такава поръчка към него отправена да засече това, което е в небето, дали отговаря на светото писание в определена година. Стиве. Да, и той казва няма да е тази година. Но, но, са имали надежда към него да докаже, че тогава е времето, в което второто прешествие е научно. Това е много сериозно негово изследване и той все пак казва, не мога да поема такава отговорност, защото не виждам това, което е в светото писание на небето. Тоест, .е. не може да заложи своето име научно учене. Това е следвам, и да каже... съм го търсил в интернет, има го. И го помна титулната страница. Имаш, PDF -и да да, имаш и намерих и PDF-и свободно. Да, имаш и едни, обаче едни такива... Това е взревоопасно, ако се издаде. Много трудно. Яс... Между другото, аз търсих едни такива трудове в тази посока на Исак Newton, но малко са достъпни в интернет пространство да. специално. Аз ги търся през всички други търсачки. Ще ги кажа. Е по-архивни. Абе, не, защото не е Google, сега всеки търси е, е, там не, Google. По той да, е още 20 там търсачки. По, по той библиотеки има, да, има и библиотеки, толкова много, на френски, на Подкажат немски. Подкажат интернет, свободно, каквото искаш. Плюс това няма какво са други езици. Ако знаеш къде да ги търсиш. Но пък и ние с теб търсим и картинките, не само да, текстовия формат. Нещо отказа Нютона, той е свръхестествена личност. е. Виж как е има поръчка към него и тя е документирана за доказване на второто пришествие по него време. Тоест, това ни говори, че по него време има хора, които са мислили, че тогава е второто пришествие, както и сега да, има такива. Да, да. Горе-долу, е, е всяка и с, епоха. Това с, така наречения милениум, тази хиляда годишна. Да. Тя, тя на земята ли ще е дявол, тук ли ще е затворено? Има и нещо да... обаче като нетърпение, духовно нетърпение, да доживеем този миг. Защото той е много сублимен. Дали това, е което... това или е егото Съчтание. да докажа, че аз съм Еми, прав? То е нетърпението... Аз казах ли ти? <сък> <сък> то е не търпението обикновено идва от този обърнатия стол на Стипета. Да, защото... Малко в когато на... си повярваш прикалено... Съвременното християнство християнството според мен, че всички са с ми на Нещо такова, да. И не, то от властта идва. Много си идва. мислим, че знаем, че можем. Че, че най-много знаем, най знаем, и... най знаем. Но... Тук в темата за предсказанията има странен феномен на доказването на предсказанието. Това е трудна материя. Изобщо, пророчеството отребността. Доказване древоста. или тълкование. Доказване. От какво да докажеш? Докажеш, че наистина се случва. Мяко По не се е време. случило, но ето тук пак може да разграничим, защото когато наистина са се случвали определени събития, имало хора с такова самосъзнание, които са го разпознавали да. и не е имало нужда от тези прагматични доказателства. Точно, да, да. Това е по времето на Исус също виждаме това. Една група, примерно, с духовни качества, които го разпознават като месия и друга група, които имат други възприятия, които не им позволяват. Това са две групи, различни. Да. И те винаги съществуват. Те е две групи. Както и в момента. Не само, че не го възприемат, и даже го намразват. Еми, то е едно твое и до друго. Иосиф Ави дава такива ни обяснения точно за цитати за Христос, как са го възприемали. Виж как, как и на архетипи. Да. Така че, нека да разгледаме и това. Когато имаме някакво предсказание, има различни групи от хора, които отсяват различен тип информация от тях. Защото ето, дори в книгата на процес, дори в древните пророчества на Стария Завет за Края на света или края на цивилизацията. М всеки един от нас по различен начин, в зависимост от своето ниво, както интелектуално, да, ниво. и духовно обаче. И интелектуално, духовно. Да, ще възприеме различни части от това знание. То гордо с всяко нещо е така, но пророчестват със специфичен тип материя. Много специфично. Не е, като другата литература, която имаме. Друга, друга енергия носа. Друга... По друг начин са разпределени във времето, ако гледаме квантово. Да. По друг начин взаимодействат с бъдещето. Ако гледаме квантово, те не съществуват. А, съществуват всичко. Защото са изпълнили. Квантовото няма време. Времето е, изпълнили според, са, но това ги прави съществуващи. Според Тимен Тимев, който ще ми е гост сега в неделя, да е, не е, е, е линеарно, а е вертикално. То като Слънцето. Така каза, Аз не го разбирам, но той така каза. Е, и той е така един достостоен задълбочен автор. Благодаря. Да, изключително. Аз много Но дори по темата за Христос, така, попадали са ми интересни негови редове. Квантови. За, за Христос. Да, да, имаше. Дори за Бах, между другото. Също за защото. Пак, да. Знам, че той е, то говоря, е един паралел, защото. Той е невероятен фен на. И да. е, Едва ли има някой, който познава повече. Бах от него в всякакви нива. Да, то не е за лесно изследване. Все пак и, да. и Йохан Себастиан Бах е един феномен в църковното наследство на човечеството. Сетих се последното предаване си Иван Трънев. Той каза, че Моцарт е българ. Ами има някакви такива. Амадеус, виж каква е хубава дума. Амадеус. Като отвориш в основната там виртуална дигитална енциклопедия и в скоби пише Богомил. Е, стига ли! Е, какво значи Амадеос на латински? Богомил. Пробвай, вече сме го правили много пъти. Аз всеки път го проверявам още един път дали е актуално. Но Амадей означава Бог е мил или мили на Бог. Че, че забрах, кой ще пита. Но ние, ние сте добре, че отдава са... Амадеус означава Богомил. Да. А Иван Тренев в миналата седмица ми разправаше как богомилите ни, е от... Къде тръгват? Ти ако това... не знаеш, че той е българ, бика ми, не знам клас. Много, е, много е, сложна мисията на Иван. Ето и това да разгледаме, защото той. Трудно е през фактите всичко това са разровити. много добре е знаеш. Целият свят е пълен с нашата култура и ние сме пълни с връзки с тези различни народи, но Само труден това, процес. Нали е малко масло в а, гледах едно, филм, филмче по Discovery, какво един дядо разправя как през 50-60 някоя година в Америка го направили шеф на някакъв отдел в НАСА ли, там, къде, не знам къде. А е отговарял за... Аз отговарях, казва, за операция през Михулник. Това ми е интересно. Почна да, да обяснявам. Каза, по това време се появяваха, казва, в Америка много НЛО-та. И много хора, каза, почнаха да да споделя. Да да... Не, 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 а, не. Не, не. си тук не говорим. Да Сега ще обясня каква е идеята на тази операция и права връзка с това, което каза последно. И казва, тъй като ние като правителство, за нас беше проблем да има толкова хора, които дават свидетелство. А не казва, знаехме, че те съществуват и идват и така, така, така. Имах да, някак. но все пак. И казва, създадахме тази програма, с която казва, появили се казва някой някъде. Веднага казва, гледахме да го оклепаме, да го изкараме улод, подигравки. Да. А, какъв ти ли е Типа, Какъв не е не нелад ти къл. То Пет Виж, с така се случва, Неога. Виж какъв паралел. Е, това е начин на... за скриване на истината. Това е и съхранение, според мен. Това, което каза и ти. Да, съхранение да, е някакво. Просто унищожаваш истината по този Но, начин. Но виж, и това има някакъв срок на годност, защото. Ето, имаме и в изкуството, и в науката велики умове, което, които преживе така е било отношението към тях, но след известно време се откриват тези... Ето, дори с Йохан Себастиан Бах. След известно време се открива неговата музика, по най-странния начин. И в момента ние го считаме заедно с Моцарт, е един от най-великите основоположници на музиката в класиката. Тоест, виж, това е някаква програма има. Нещо във времето, което би трябвало явно да е така, за да може по-лесно да освоим и знанието на порции. Може би. Защото представяш да си отиваш в Виена и кажеш, ами извинете, тук от нашия род е българен, беше в тази катедрала. Трудно и е. Кажат... И веднага ще кажат, Операцията Ти те е българи като македонците, нали? Не. не, да ти кажа. Всичко българско, луно, луно, земя македонска, не. Така не се подиграват всички? Зависи, зависи. Вече не чак толкова. Защото лека по лека опитахме да... Това да го представяме като история, а не като гордост. Виж пак стола на Петър. Когато нашият велик народ... Това не, не е невероятна емблема. Да, на Петър. великият ни народ, когато разглежда историята си за да се горде и да се изкачва по-високо от другите народи, тогава става за пресмихове. А нещо трябва да се изкачваш. Ти просто си там. Да, но той е тук малко комплекс, но оценно с други фактори играят. Сега, отваряме една скоба. Има трябва разни да неща. Микрофон. Правим една книга в момента с супер помпозното заглавие Българите са в основата на човешката цивилизация. Четвърто издание, професор, От професор Сачев. Написано. Професор Сачев, да. Той е годно Иван Тренев. Той е да, да. книгата, нали? Да Той е като редактор и като автор, едва ли не. Така, това четвърто издание, което правим в момента, допълнихме, може би, 30% сигурно има нови неща. Може би и повече. Когато ми казах за първи път за тази книга, защото аз не я знаех, признавам се, българица в основата. Това е много специфично за да заглавието. И към ай, стига цяп, цяп, тя, тя, пак, Пък и научно. Не, но научно пак, направено. Пък и в основата на човешката, тя, пак, нали, пък... И така. Абсолютно неглижиране на. на темата. на, на темата, да, защото, нали, п... тя стана много. Ти да. си нямаш представа Обълкана. какви факти има в тази книга. Направо аз. А, на някои места, дръпки ме. Давам ти пример. Една снимка, е, извинявай, че се отклонявам, защото да. ще преминем после към това. Една снимка на едно от малкото нещата. Дай се, няма да издам книгата. Намерихме си това, една снимка. А, момък от 1800 и коя година. Момък, в истина готища. Това е народно си, Нищо. Снимката обаче е на Тесла. Той малко преди това изкара кръщелното му, че е българин. Да. Толку той се на Моцарт ambicirachme... може да намери кръщелното. Толкова се абицирахме на... Каква му е кръщелното име на Моцарта, Мадеос. Сериозно? Е, май даже беше... Моцарт, Йо... Йоан... те са българи. Само ти кажа, те са... Какво за Тесла? за Моцарт поне знаем, че е така. Да ти кажа, да. И аз много се абицирах по тази снимка и я пратих на един мой приятел, Христо Димитров, на един българин. И му каза, виж какво твоите професори там, дете всичките, дете ви правят Христо uh, И Христо и те са колеги. <сък> исках да видя по народната носия, от, коя, от, каква е тая народна носия. Да, защото в интернет Намерихме доста... информация, че тя е сръбска, там в музея, нали, отдолу пише Николай. Специалисти Никола Тесла. Специалистите е много добре могат да различават. Носия, Защото аз през нощта му го пратих. И той през нощта ми отговори в още ли <сък> Два-три часа така. <сък> <сък> да. да. Това е а, носия от а, Дебърско. Сегашното македония, което си е българско. Но, за мен такава е една книга като научно изследване е на стола, но може би, те първа българите ще изгражат такова самосъзнание, което е да е чисто от горделивостта. Ти, нали разбираш какъв огромен процес е това целият ни народ или една голяма част от него, да, да постави горделивостта на народа на второ място и да приеме историята. Това не е горделивост. Да, да привърне горделивостта в гордост. Има малко и такива. Това е като. Ма не, едно предизвикателство. Не разбирам какво ми казваш. Да, но, това, но не това, зависи, за да да. това е. Ние не оказваме за това. Да... Ние не оказваме за това. Значи това българица в основата на човешката цивилизация не го е написал Сачев. Това е цитат от учени и политици, които ни вътре цитираме. Той ги Имам цитира. Имам предвид за да влезе Той като, като основна книга на всички нас, защото ние всички Абсолютно. сме българи. Толкова сме смачкани. Толкова сме смачкани но, години. Нали сме че... феникс? Нали сме... Дай Боже да сме феник, да феникс. Феникс е феникс. Бял гълб да не сме. сме <laughs> Бял да, гълб, да. С, с маслинова Клонка. Българите в историята за края на света. Дай да даде някаква оптимистична прогноза, че много ме е жал за... Пет века у ние били на специализация тук, нали, в България. Нали, сега то не мой каеш, не, и го мой да кажеш, не мой да каеш, робството не мой да каеш, сега не знам по мой да кажеш. Присъствие било, па не било. После фашисти дойдоха, цари, царе някои, па фашисти, па така, па после руснаци. А после и духовното после пак са преплети. После аз съм израснал в комунизма. Нали? Но на всичкото отгоре и пророци са били живели да, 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 по това по тези времена. Да. Сега сме други, нали? И кога сме българи? Кога сме българофили? Виж, богомилите, как ни го казват още в далечните там, 10-ти век, че на първо място трябва да бъдем това, което сме. Ама той с предсказанията е така, защото, примерно, виж, раждат се толкова велики умове в България само през 20 век, които ни говорят за едни и същи неща. Да кажем, четирима души, които са Ванга Слава Сиврокова, Дядо Влайч, учителя Петър Дънов. Всички ти говорят за предсказанията за бъдещето. Едно и също казват. И още други има, но това са основните. И ние вместо да изследваме техните думи, не обвързани с времето и очакването, посланията, които са ни оставили, някакви напътствия, ние страдаме от това, което идва отвън. Пак, защото ни обръщаме внимание на българите в контекста дори на днешното ни предаване. Към Абсолютно. предсказания. Абсолютно. И виж как трябва да се върнем назад във времето. Да гледаме богомилите, да изследваме Библията. Дори да стигнем до този Парацелс, може и той да е бил богомил. Дали ти казах, че там в Залсбург, където е роден великият композитор, има и къща музей на Парацелс. Съседната, да кажете Ти ми казваш, че е съседната. Да, но да, срещу друго са. И следвайки всичките тези неща, да стигнем до това, че българите в пророчествата казват също, което говори Библията и всички тези други чуждестранни автори. на напълно да кажа анонимния латински хронограф, нали, 350, коя нали, поредния препис, нали, Зиезе и Скол дато дето българите били от Зиези, от, от един от синовете на Ной. Да, ама няма такъв зези в Библията, значи това са глупости. Има. Аз го открих. Може да го разгледаме това. Аз го открих. Е в 17-то поколение след Сим. Че е... Стана е... едното разклонение точно синовете идва Казва, към... Казва, само че в българския превод е Зиза. Е, малко Ще там го нещо букше. Буксти... Ще ти го покажа, има го. То имам не е лесно да правиш преписи. Има го. Да, го. Някой път. Има го. Не е зиези, е зи. да, не е зиези. Е зи. Ама и то препос от 4 uh, век, 350, коя, коя година беше от анонимния латински хронограф, кой знае дали е какъв е и кой е? Но намират се и, и такива части, които ни показват, че има връзка между траките и това, което ни дава израелската култура в древността. Но мисля, че още в България ги нямаме достъпни. Аз лично общувах с някои хора, които са живели в Израел, за да могат да достигнат до такова знание, да направят точно именно тази родова връзка къде се пресича някакси племената, които населяват България и племената, които населяват източния свят. И в, а, когато обсъждаме все пак в един следващ епизод откровението на Йоан, може да загаднем и къде той пише това откровение. Да. Защото териториално е много Остров. близо до това, където сме ние в момента. Остров Патмос, ли Да. Не, не е случайно в тая посока са се, се движили. Всичко около нас. Ами, някакъв център, пък и виж, една поредица за предсказанията на света, пак българите много, много внимание отправят към темата за предсказанията. <съща> и не случайно може би имаме толкова велики и също време изключително скромни хора в България, които никой не се оценява не. Може с изключение на Ванга. Преживе. Да. Но повечето от тези хора с този дар на пророк, защото това е Божи дар, а, виж, той се счита в Израел за наследствен дар. Дори през този аспект ние може да считаме, че има някаква родова връзка, защото това са таланти, някакви генетични заложби, които ти не можеш така... Раждаш се и идва това Божи дар от небето. Това е нещо, което го носиш в себе си и на генетично ниво. Но друга може би, тема. може би нещо трябва да го отключи това. Да, е словото. Пак... Божието слово и ето как и тези четирима пророци в България, които ни казват едно и също, са били уважавани от една голяма група хора и преживе. А пък и все още ние се опитваме да ги дешифрираме. Да какво и -и, точно какво ни казват. Знаеш, ми даде Христо Данев? Но... Каже се, дешифрираме. Да а, бе, вика, ти знаеш ли, че аз имам, вика, две касетки с интервюта на Слава Севракова от преди, вика, 40 години. Тето, вика, не знам къде са. А, викам, знаеш къде са? Викам, това са интервюта, с вътре говори Слава Северокова и ти го имаш записано. И никога не е пускано това. не, вика. Аз не знам къде си, вика, бе. Намерихме ги. Сега ги обработвам. На преди няколко месеца направих една извадка на се специфичен език на запис на Слава Сиврокова. Аз ще ги пусна, но от 1973 -та. И когато го слуша човек, който знае арабски и иврит, определени думи може да ги разбере. Защото те казват хората, и е които... Е, лошо качество е записа. Много лошо качество. Е. Аз много го подобрих с музикалното образование. Ама... Малко изчистили. Моите хора ще се постараят тук, със сигурност. Тук като се насложи, има начин вече чрез технологията, но имам там също специален език някакъв. Освен този български и посланията на български, е много кодирани знания на нещо като най-древния език на света. Който и дал ведър, Зватан. Да, той пише за това. Да. И затова казва той да. Но ето, че в определени състояния Слава Северкова е говорила и на този език. Един, ага, да, да. да, един, виден, виден пророк. Има го качено послание от 1973 от Слава Северкова. Може някой път да направим един превод. Аз мога да слушам само. Еми, Превода. Много добре бихме го разгледали заедно. С твой интерес към светото писание. С удоволствие. толкова години и знания. С удоволствие, да. Би било много интересно. Тук е в момента ти благодаря а, за тази Библия, която ми донесе. Цялата офиса, офиса на Бобомил Амадеос. Сериозно. Ами да, защото точно мястото, на което ми я дадох тази Библия да ти я донеса, беше пред катедралата Петерскирхе в центъра на Виена, Ай, стига, да е. където е свирил Моцарт. Толкова, толкова, да е. толкова години е свирил. Там има плоча, пише тук, свири Моцарт. И там ти дадах тази библия. Ами да, аз имах е, един да. концерт и излязах и ми я дават. Стой, казах... че ти я е донесе, Да, казвам, какво е това сега? Тук малко по-малка, ама нищо, сложих в една да, раница. Да, ти и... много, е, много те изтормозих за това с... Зато, виж колко килограма съм, така една библия гордо. Пък и то си отговорно на теб да носа библия от Виена. За мен все пак виенските издания са доста, доста ценни. И ще се радвам някой път, защото знам, че ти си е колекционер, да направим някакъв такъв анализ между различни издания. За мен е много интересна темата с Десетте Божи заповеди, като превод и Господната молитва. Отче наш. Защото там също има предсказания. В е, Отче наш? Да, в Отче наш и в Десетте Божи заповеди. Обаче, е, който, да. който може да чете на иврит а то е да. арамейски, аз дори на В Десетте Божи заповеди има само една промяна. Съществено, много съществено. <същит> Помни съботния ден. За строгостта пак там нещо. Не, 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 не. Значи почивният ден според. Първата също е малко променена. Аз съм. А, добре, окей, не спора, но най-голямата промяна е в събота, която става в неделя. Да, това е малко. Което си е. Не може толкова приблизителен превод. Е. Това, това, не е, е... приблизителен. Това е съвсем нарочен превод. Пише събота изрично. Да. Що са го направили неделя? Каза ти, каза да сте заповед. и там ще го разгледаме. Може би като направим едно предаване за откровението, ще са нужни такива препратки. С други части, където човек не предполага, че има някакво пророчество. Да се върнем малко на предсказанията на Парацелс, като какъв е смисъла бил и замисъла на Парацелс да напише тази книга, всъщност. В един момент Понеже той познава светото писание, разни окултни текстове, различни текстове за наука, той изследва растенията, прави билкови екстракции, лекува хората, нещо като човек, който прави чудеса на фона на обкръжението си. И той казва: От цялата ми практика в медицината, аз разбрах, че има 32 заболявания. Толкова колко са гравирите? Да. И всъщност той, освен, че дава там предсказания за това, което ще случи в света, той казва, че това всъщност са конфликтните точки във всеки един човек. И нека се замислим. Ако дойде края на света, това означава, че ще има 32 конфликтни ситуации, така да ги приемем, които ще изчистят някакъв проблем на човечеството. И същия този процес протича в духовния път на всеки един човек. 32. Да. За 33 години. Та, да, всъщност тези картини, които ние разглеждаме, те са архетипи на човешката душа. Нещо, което всеки един от нас би трябвало да превъзмогне, да преодолее в себе си. Да се подготви за нещо, може би. Да, и когато ги отработиш в себе си, ти си много по-подготвен, ако вън се случва същото, като процес да се справиш. Това ни дава и откровението пак, но за другия епизод. Другия епизод. Читавай... Цитирам, цитирам от твоята книга. За да могат хората да се информират, да се научат да се страхуват от Бог и да се подготвят самите те за бъдещето наказ... наказание на големи престъпления. За да се подготвят да се информират. Значи първо да се информират, второ да се страхуват и трето да се подготвят. Защо но, ги дава? Тук става въпрос за страха, който не е параноя и паника. Да, да, да. Но за това страхопочитание е по-скоро. Уважението към божественото. То е наистина много близо до страха. Като уважение към Бог. Защото виж, в днешно време, 21 век, ние много говорим почти. за Бог, но Уважението е. Уважението малко той към човека и към Бог е подобно. Какво значи да уважаваш Бог? Да уважаваш Ни, човек. Ние не знаем какво значи да уважаваш човек, между другото. Той като думите на Христос, който казва, ако вие не уважавате човека, ближния до себе си, каз... как да уважавате Бог? На съвремен език. Да, да, перефразираш да. да. Ако не обичаш ближния, как? Да, да, това е друго. Така че и когато обиждаме всеки ближен, когато предполагаме за нещо, то нещо взаимодейства и връзката с Бог. Същото, което виждам в предсказанията. Защото, виж, много хора в момента искат да оправят света, да разберат предсказанията за целия свят. колкото ги разберат. Да, ако не работят върху себе си и не разбират себе си. Колкото разберат, пуща е. И някаква мистерия, интересно, любопитство. На да, първо място, знаеш, кое е? Ще ти докажа, че аз съм прав. Казах ли ти го? Казах ти. Е, на мен не ми се случва много често тази фраза. На ми се случва. Случва. О, айде, така да го кажа. Но И това е архетип. Пак там ние го разгледахме да, с теб. Би, да, да. Значи като цяло, темата за а, предсказанията, въобще за пророчеството, особено за края на света, много дълбока и много силкохватна тема. И както ти пишеш в началото, нали, на различни нива може да се разглежда и по много начини може да се тълкува. Благодаря ти, че дадахме началото с uh, Филип Аурео Теофрас Бомбас фон Хохенхейм. Прочета го, не мога да запомня. <laughs> Парацелс. <laughs> Парацелс. Uh, благодаря ти, че почнахме с него, с човека над Целс. Нали, това му е въпрос. Да. Ще продължим със сигурност живот и здраве. Канете отново да, благодаря да много дойдеш за... тук няколко пъти, не веднъж. Една такава древна тема. Много древна тема. Много древна тема. Благодаря ти много за, за мен беше удоволствие. За мен благодаря много.